В динамичната образователна среда на 21 век, качествената подготовка по български език и литература е от ключово значение за успешното представяне на учениците в националното външно оценяване. В отговор на нуждата от достъпен, структуриран и индивидуализиран подход към обучението, се появява нова платформа Белтестов.бг, която предлага частни уроци по български език и литература и цялостна подготовка за националното външно оценяване. Сайтът съчетава професионализъм, опит и съвременни методи на преподаване. Уроците се провеждат онлайн в удобно за учениците време, а материалите са адаптирани към възрастта, знанията и целите на всеки обучаем. Екипът включва квалифицирани преподаватели, работили дълги години в системата на образованието и с богат опит в подготовката за външно оценяване. Ученици от 5 до 7 клас вече се възползват от услугите на платформата, като споделят за подобрение в резултатите и повишена увереност в клас. Родителите също са доволни от индивидуалния подход и прозрачната комуникация с преподавателите. Освен подготовка за националното външно оценяване, сайтът предлага и помощ при писане на съчинения, граматически анализи, диктовки и упражнения, базирани на реални изпитни формати. За родителите, които търсят качествена подкрепа в учебния процес, Белтестов.бг е повече от просто платформа, това е партньор в пътя към образователния успех.